са всички фалшиви профили на LavaBear в TikTok. Десетки измамници се опитват да вземат вашите пари с фалшиви giveaway. Обикновено измамата започва по чат с обещания за спечелена награда от фалшив giveaway. В случая може да прочетете, че става въпрос за един стейк от 12 напитки. Нашия фен казва: здравейте, много благодаря, искам да получа наградата. Измамникът казва: за да продължим трябват ми 2 имена, адрес на най-близкия офис на Еконт или Спиди и телефонен номер. И тук е момента на измамата, защото нашия фен дава своя телефонен номер, след което следва: секунда, трябва ми код за потвърждение. След това кода се използва за поръчки в Apple Store, а сумата се начислява по сметката на собственика на мобилния номер. Представям ви най-големия измамник за сега, LavaBear, 2 долни черти, BG. Може да видите, че профила има 11 000 последователи и сами може да си направите сметка колко невинни хора са били измамени и пострадали, като им бъдат откраднати парите. Ето го единствения ни и реален профил в TikTok, LavaBear, долна черта, BG. В момента на заснемане на това видео имаме 167 000 абоната, запомнете го добре. Подали сме сигнали към киберсигурност, към ГДБОП, но най-голямата отговорност, приятели, е вашата. Бъдете внимателни.